Освен съня и физическата активност, правилното хранене също има незаменима роля при производството на тестостерон в телата ни. И именно за това днес аз ще споделя с теб 4 храни, които натурално покачват нивата ни на тестостерон. Първата храна в списъка са яйцата. И най-важният фактор, който прави яйцата супер храна, както аз обичам да ги наричам, е това, че в жълтъка на яйцето се съдържат големи количества холестерол, който от своя страна е предшественик на тестостерона. Освен холестеролът, жълтъка на яйцето е много богат на витамини и минерали. Например, витамин А, витамин В1, В2, В3, цинк, магнезий, желязо, фосфор. Мисля, че разбираш смисъла от всичките тези витамини и минерали и че точно те са полезната част от яйцето и те покачват тестостерона ни. Знам, че много хора се страхуват от холестерола и мазнините в жълтъка, но няма нужда. Научно доказано е, че дори ежедневната консумация на яйца няма никакви, пак казвам, абсолютно никакви негативни ефекти върху сърдечното ни здраве. Затова следващия път, когато чуеш, че майка ти или баба ти се карат, че ядеш яйца всеки ден, просто им кимни с глава и се прави на съгласен. Не дей да изхвърляш жълтъците си в коша за боклука, защото така ти буквално изхвърляш всичките полезни вещества от яйцето. Аз лично ям от 4 до 6 цели яйца всеки ден и както виждаш ми няма нищо. Втората храна в списъка е масло. И маслото също както жълтъка от яйцето има големи количества холестерол, които пак казвам вдигат тестостеронът ни. Много е важно да се консумира качествено масло, защото дори и повечето скъпи и в кавички хубави масла, които виждаш по магазините, които струват по 6, 7, 8 лева, дори и някои от тях са примесени с маргарин, който драстично сваля от качеството на маслото. Затова потърси някаква мандра или ферма, от която да си купуваш масло, за което си сигурен, че наистина е качествено и не е примесено с никакви видове маргарин. Занапред, започни да готвиш всичката си храна с това масло или ако не готвиш ти, помоли родителите ти да го правят вместо теб. Когато си вземеш натурално, истинско масло, както аз обичам да му казвам, наистина ще усетиш разликата във вкуса и в мириса и ще разбереш, че скъпите масла, които се продават в магазина, не са много истински. Третата храна в списъка са морските дарове. И независимо какъв вид от тях консумираш, те натурално ще покачат тестостеронът ти. Най-богатите на хранителни вещества морски дарове са мидите и стридите. Те са изключително богати на цинк, селен, магнезий, желязо, фосфор, калций и витамин D. Затова ти препоръчвам 1 или 2 пъти в седмицата да консумираш някакъв вид морски дар. От друга страна, може би рибата, която е най-полезна за нивата ти на тестостерон, е сьомгата, защото тя е по-мазна от всички останали риби и е изключително богата на омега-3 масни киселини. Да, знам, че е малко по-скъпа и не всеки може да си я позволи, но лично смятам, че дори и един път на месец да си купуваш сьомга, пак ще е изключително добре за тестостерона ти и за здравето ти като цяло. Четвъртата и последна храна, която ще покачи тестостерона ти, е телешкото месо. Именно телешкото месо е много богато на мазнини, холестерол и минерали, които са задължителни при производството на тестостерон. Най-лесният начин да започнеш да консумираш повече телешко месо е чрез каймата, защото тя е лесна за приготвяне и се съдържа в повечето български манджи или ястия. Аз лично ти препоръчвам да консумираш телешко месо 2 или 3 пъти в седмицата. И пак казвам, не слушай хората около теб, които ти твърдят, че телешкото месо или консумацията на червено месо е вредна за теб. Какво си мислиш, че са яли пещерняците? Месо, месо и пак месо. Щом аз съм тук и ти говоря и ти ме слушаш в момента, значи месото и то ежедневната консумация на месо
не е толкова вредна всъщност, нали? Има още много храни, които ще покачат тестостерона ти, но според мен тези са най-важните и затова избрах точно тях да включа в клипа. Посланието, което се опитвам да отправя с този клип, е това да не се страхуваш от мазнините и да не ги избягваш. Точно мазнините стоят в основата на производството на тестостерон. Затова не ги избягвай. Не дей да изхвърляш жълтъците и не дей да режеш малкото мазнина по пържолата ти. Изяж я, защото тя е полезна за теб. Ако някой от храните, които ти изборих, не присъства в диетата ти, мисля, че е време да я добавиш, защото тя ще има позитивни ефекти върху нивата ти на тестостерон. Аз не съм доктор, не съм правил изследванията към този клип и всичко, което ти споделям, е от личен опит и това какво е проработило за мен. Ако темата за тестостеронът ти е интересна и имаш още свободно време, кликни тук, за да видиш 3 неща, които свалят тестостерона ти и които трябва да избягваш. Чао и ще се видим в следващия клип.